Здравейте! Това е нашето видео, с което ще ви покажем какво представляват и как можем да ползваме електронните тестове по математика MiSoft. Електронните тестове по математика MiSoft могат да бъдат отворени и ползвани единствено с програмата Електронен инспектор. Програмата е безплатна и може свободно да бъде изтеглена от нашия сайт edu.misoft.bg, страница Продукти. Виждате, че електронният инспектор се намира под код 03 на страница Продукти. Изтегляме. Изчакваме няколко секунди. Готово. Програмата Електронен инспектор е изтеглена. Сега ще запиша програмата Електронен инспектор в папка на устройство E. Там съм решила да съхранявам моите електронни тестове. Логично именувам своята папка E-инспектор. Разбира се, всеки може да постави каквото име пожелае. Виждаме, че електронният инспектор е архивиран, т.е. ние трябва да предприемем операция по разархивиране. Обръщам внимание, трябва да бъде направено с опция Extract Here или Разархивирай тук. Ето това е електронният инспектор, това е помощен за него файл. Остава да си изберем електронен тест. Така, нека да изтеглим последния публикуван тест на тема Основни геометрични фигури за 7 клас. Изтегляме теста. Изчакваме да приключи процедурата по изтегляне. Още няколко секунди. Готово. Ето това е нашия тест. Много важно е да знаем, че тестовете трябва да се запишат в папката, където се намира електронния инспектор. Виждате, теста също е архивиран, т.е. ние трябва да го разархивираме. Отново повтарям, опцията е Extract Here. Тук трябва просто да потвърдим през записа и готово. Можем да отворим програмата. Записваме своето име. Записвам клас. Избирам теста. Двукратен клик. Бутон Старт. Какво се случва? В момента електронният инспектор очаква клик, за да може да генерира теста, който всъщност представлява един от многото възможни варианти. Тестът съдържа 16 задачи. За всяка задача съществуват по 2 варианта. В момента на генерирането електронният инспектор изтегля на случайен принцип първи или втори вариант на всяка една от 16-те задачи. Да видим. Теста е зареден успешно. Виждате брой въпроси 16. В момента на екрана се вижда първата задача във втори вариант изтеглена, която носи една точка. Следва внимателно да прочетем, да помислим и да решим предложените задачи. Избираме верния отговор, след което кликваме на бутончето Напред. Аз ще избера съвсем случайно отговорите, което разбира се не ви карам да повторите, защото много е важно наистина да помислите и да откриете, да намерите верните решения на поставените задачи. Така, бутон назад също може да се използва. Ако сте
имате съмнение, че нещо сте сгрешили, можете спокойно да се върнете и да коригирате дадена грешка. Продължавам. Виждате горе в дясно индикация за изминалото време. С бутончето критерии за оценка можете да видите, че максималният брой точки на този тест е 32, времето за изпълнение е 1 учебен час и съответно е посочен начина, по който се получава в крайна сметка оценката. И така, стигнахме до 11-та задача, разбира се, така с произволен избор на верните отговори, 14-та задача, 15-та задача и 16-та. Имаме два варианта. Бутончето край или да се върнем и да си проверим задачите и отново да изберем отговор. Аз ще кликна на бутон край. Виждате, получих 14 точки и съответно оценка 3,75. Разбира се, това е чиста случайност. Аз вече обявих, че в крайна сметка в момента просто формално избирам верните отговори, за да мога да демонстрирам как се работи с програмата и съответно с тестовете. Така, виждате в резултатите от тест, се вижда и времето за изпълнение в минути, на кои задачи сме дали верен, на кои грешен отговор. Така, виждате бутон проверка и оценка, в крайна сметка ви дава абсолютно същият резултат. Виждате, че има и бутон отговори и решения. Нека да опитаме. Логично, програмата не открива файла с решенията, защото файла с решенията и отговорите всъщност представлява ключа към теста. Ето, в нашия сайт, виждате къде се намира, само че това е платена услуга и за да го ползваме, ние всъщност трябва да прочетем внимателно указанията за достъп до платените услуги и съответно, който желае, може да изтегли ключа. Аз съм подготвила, без да го тегля, в една допълнителна папка файла с верните отговори, за да покажа как се работи с него. Най-важното условие е, когато изтеглите файла, да го запишете в папката, където се намира програмата Електронен инспектор. Ето така. Отново се връщаме на програмата и проверяваме дали ще отворим файла. Разбира се, че го отворихме. Ето виждате, това е файла не само с верните отговори, но и с подробните решения на задачите. Това, което остана да подчертаем, още веднъж накратко процедурата за работа. Изтегляме програмата Електронен инспектор. Ако вече сме го направили и имаме папката с програмата Електронен инспектор, това действие не го повтаряме. Избираме тест. Теста го изтегляме и го записваме в папката, където се намира програмата Електронен инспектор. Ако желаем, изтегляме и ключа с верните отговори, които също записваме в програмата Електронен инспектор. Напомням, че електронните тестове са архивирани и съответно трябва да бъдат разархивирани с опция разархивирай тук или екстракт here. И така, тези от вас, които срещат затруднения с работата, с програмата, разбира се, могат спокойно да се обърнат към нас и да ни пишат на електронен адрес mat@misoft.bg. Успех на всички!